Благодаря, професор Конакчиев. Искам да помоля делегатите на Конгреса да влязат в залата, за да можем да изслушаме и да се произнесем по доклада на мандатната комисия. През това време ще продължа да давам думата за изказване. Желание за изказване е заявил Милчо Доцов, делегат от Берковица. В залата ли е, другаря Доцов? Заповядайте да се готви професор Радослав Гайдарски. Благодаря. Добър ден на всички, уважаеми делегати и гости, другарки и другари. Позволявам си от камбанарията на моя житейски, професионален и политически опит да взема отношение по платформата. Както се каза и досега, и моето мнение е също, че платформата е напипала всички болни проблеми на нашето общество. Отразила е всички неща, които бихме желали да ги променим. И в подкрепа на казаното до сега, аз също заявявам, че платформата е прекрасна, напипала е пулса на живота, напипала е проблемите и ще я подкрепа. Но аз искам да взема отношение по три от проблемите, засегнати в платформата. На първо място, това е социалния раздел. През последните няколко дни сме свидетели на едно тържище, на една борса, където непрекъснато се появяват и няколко месеца, бих казал, най-различни социални обещания. Като започнете от минималната пенсия, през учителските заплати, през средната заплата, през минималната заплата и така нататък. Аз мисля, че ние като социална партия, като социалистическа партия, не трябва да позволяваме другите партии да навлизат в нашето пространство, в нашата ниша и да изземват наши позиции. И подкрепям направени предложения и до сега, че бихме могли да конкретизираме някои от ангажиментите, които ги има в платформата. На първо място бих казал, че обвързването на средната заплата и минималната заплата в България е добре, но нека да поставим един праг. Примерно 60% минимум. Ако средната заплата, примерно в България в момента е 900 лева, това означава, че минималната бихме си поставили на етапи да може да я увеличим. По същия начин и въпроса за пенсията. Минималната пенсия някой обещава 300 лева. Нека и ние да обвържеме минималната пенсия, примерно с минималната заплата. 50% или 60% на база на един добър анализ. Защото, казвал съм го и друг път, социалната политика е държавна политика. Ние в общините, аз съм кмет на Берковица вече 3 мандата, общо в местното самоуправление над четвърт век ми се получават, но общините се напъваме с бедните общински бюджети да правиме някаква социална политика. Аз съгласно българското законодателство, социалната политика е изключителен държавен ангажимент. А съгласно така нашата идеология на социалистическата партия, нашата политика преди всичко е насочена към хората. И в този смисъл, аз мисля, че може да се доконкретизират някои от социалните ангажименти, за да повишим стандарта на живот на хората. Защото, каза се и тук в доклада на другарката Нинова, но всички го знаеме, 2 милиона и 400 хиляди българи живеят под социалния минимум. Хората искат промяна и я искат не заради самата промяна, а защото искат да живеят по-добре. Защото искат да има политика от хората, насочена също към хората.
Втория момент, на който искам да се спра, това е историческата децентрализация. Казах ви моя опит в местното самоуправление. От 20 години съществува и Националното сдружение на общините. През цялото това време се е говорило за децентрализация. Но на практика в България има децентрализация на задължения към общините и никаква децентрализация на финанси. Дори се наблюдават и обратни тенденции. И тук съм извадил няколко цифри. Примерно, в България дела на общинския бюджет е 5,35% спрямо брутния вътрешен продукт, а в Европейския съюз е 11,60%. В консолидирания държавен бюджет дела в България е 14,4% на общинските бюджети, а в Европейския съюз 23%. И най-зле е дела на общинските данъци спрямо всички данъци. В България е 4,23%, а в Европейския съюз 25%. Виждате по тези няколко показателя каква е децентрализацията. От 2 до 5 пъти по-зле от Европейския съюз. Аз мисля, че и тук бихме могли да се поемат някакви ангажименти и достигане на някакво ниво спрямо средното ниво на Европейския съюз. И третия въпрос, на който искам да се спра, е така наречената целева инвестиционна програма. Радвам се, че я има. Радвам се, че и нашия край, Северо-Западна България, го има. Знаете сигурно, как се казва за нашия мил Северо-Запад, някои му казват Бермудския триъгълник. Една от причините е не само за горе-долу триъгълната форма, а другата причина е, че живота, населението, икономиката, работните места постепенно там изчезват, както в Бермудския триъгълник. И аз много силно се надявам, че не само програма ще има, защото и през 2016 година също се прави целева инвестиционна програма за българския Северозапад. Записаха се някои неща там, но пари никой не даде. Програма има, пари няма. И според мен трябва да се акцентира върху това и примерно може да са 100 милиона, но още за първата година да се поеме ангажимент, че в тези райони, които са изостанали, правителството ще поеме ангажимент и ще инвестира, ще създаде и по-добър инвестиционен климат за бизнеса, за да може да го привлечеме в нашия край. Защото и пътищата не са ни пътища, имаме една историческа идея на 55 години вече от 1962 за изграждане на тунел под Петрохан. Четох наскоро коментари за това, но така или иначе нашия триъгълник Враца, Монтана и Видин сме част от България и трябва да има грижи и за нашето население. Накрая ще завърша с една мисъл и аз. Мисълта е следната. За да се задържиш на позиция, трябва да вървиш. А за да вървиш напреде и да се развиваш, трябва да бягаш много силно. Аз мисля, че ще цитирам професор Герджиков, но той каза преди няколко дни, че предстои на правителството 100 метра бягане на временното правителство. Аз мисля, че до изборите ни предстои 100 метра бягане, т.е. трябва да свършим страшно много, огромна работа, за да постигнем и втората победа след президентските избори. Но много е важно след това да продължиме да бягаме много силно, да работиме много, за да изпълниме тази прекрасна платформа, която имаме. Пожелавам успех на всички, пожелавам успех на изборите и разбира се, успешно изпълнение на платформата. Благодаря ви. Благодаря, другар Родоцов. Уважаеми делегати, преди да продължим с дискусията и да дам думата на професор Гайдарски, ще предоставя думата на другарката Атанаска Тенева, председател на мандатната комисия на Конгрес. Уважаеми
Уважаеми другарки и другари, уважаеми гости! Комисията докладва днес пред Конгреса, че от избраните общо 782 делегати на 49-я Конгрес на Българската социалистическа партия, в настоящото заседание до момента са се регистрирали по установения ред 728 делегати. Те представляват 93% от делегатския състав на Конгреса. От избраните делегати днес отсъстват общо 54-ма. По уважителни причини отсъстват 37 делегати, по неизвестни причини 17. С прискърбие ви съобщавам, че през последните месеци редиците на нашата партия напуснаха делегатите професор доктор Красимир Атанасов Мурджев и другаря Красимир Тошев Иванов. В периода между двете заседания на Конгреса имаме промяна в делегатския състав, като 9 от делегатите са сменени с решение на общинските конференции, както следва. В община Дряново, област Габрово, на мястото на другаря Тодор Обрешков Тодоров, оттеглил се по здравословни причини, е избрана Мариана Георгиева Маринова. В община Русе, на първото заседание на 49-я конгрес, участваха 5 делегати. След уточняване числеността на общинската партийна организация, на заседание на общинската конференция конкретно е избрана за 6-ти делегат Екатерина Василева Заякова. В община Марица, област Пловдив, на мястото на Николай Иванов Копринков е избрана Виолета Стефанова Христодулова. Другаря Копринков е деполитизиран, тъй като е избран за съветник в екипа на президента на Република България, генерал Румен Радев. В район Централен, Пловдив, на мястото на професор Красимир Мурджев, районната конференция е избрала Александър Георгиев Алексиев. В община Венец, област Шумен, за делегата е избран Салим Мюмюн Кара Махмуд. На първото заседание на 49-я конгрес те нямаха избран делегат, тъй като бяха в процедура по обжалване резултатите от проведената общинска конференция, предмандатната комисия и общопартийната контролна комисия. В община Чупрене, област Видин, на мястото на Румяна Цветанова Петрова, за делегата е избрана Антуанета Алексиева Георгиева. Другарката Румяна Петрова се е оттеглила по собствено желание. В община Брегово, област Видин, на мястото на Максим Цветанов Брезоев, за делегат на конгреса е избрана Аня Любомирова Ангелова. Другаря Брезоев се е оттеглил по собствено желание. В община Берковица, област Монтана, на мястото на Красимир Тотев Иванов е избран Милчо Михайлов Доцов. В община Ямбул, на мястото на Жечко Иванов Вълчев е избран Янко Стоянов Добрев. Жечко Вълчев се е оттеглил по собствено желание. По възрастов критерий делегатите на Конгреса до 35 години са 121, от 36 до 50 години са 263 делегати, от 51 до 65 години са 315 делегати. Мъжете са 525, а жените 256. Народните представители и евродепутати са 40, кметове на общини 27, кметове на кметства 35, председатели на общински съвети 5 и общински съветници 257 делегати. Според участието си в партийни органи имаме 128 членове на Националния съвет на БСП, 28 председатели на областни съвети, 333 членове на областни съвети, 251 председатели на общински партийни съвети, 406 членове на общински, градски, районни съвети, 185 председатели на основни партийни организации, 96 членове на ръководства на основните партийни организации. 15 от делегатите са членове на общопартийната контролна комисия, 10 са председатели на общински контролни комисии, 4 са членове на общински контролни комисии. Най-възрастният делегат на днешното заседание е другаря Владимир Тупенчаров, делегат от движението на ветераните в БСП. Най-младият ни делегат е другаря Лъчезар Крумов, роден на 20 октомври 1996 година, делегат от общинската организация в Гулянци, Плевенско. На 4 февруари са родени следните другари. Лилия Живкова Евтимова Алексиева, делегат от Кюстендил. Иван Максимов Пешев, делегат от София, район Слатина. Иван Иванов Стоев, делегат от Брезово, Пловдивско.
На 5 февруари са родени другарите Ангел Вълков, делегат от Свищов, Димитър Мачолов, делегат от Доспат, Сергей Стойнов, делегат от община Септември. От името на делегатите на 49-я конгрес им честитим рождените дни и им пожелаваме здраве, късмет, дълголетие, лични и професионални успехи. Мандатната комисия констатира, че е налице необходимия кворум. Настоящото заседание на 49-я конгрес на партията е редовно и може да взема решение. До мандатната комисия на конгреса няма отправени жалби. Въз основа на гореизложеното, мандатната комисия на основание член 15 и член 39 от Устава на Българската социалистическа партия единодушно предлага 49-я конгрес на Българската социалистическа партия да вземе следното решение. Първо, приема доклада на мандатната комисия. Второ, заседанието на 49-я конгрес е редовно и може да вземе решение, да взема решение. Докладът на мандатната комисия е подписан единодушно от всички участвали в заседанието членове на мандатната комисия. Благодаря. На Атанаска Тенева, уважаеми делегати, имате ли въпроси, съображения или несъгласие с доклада на мандатната комисия? Не виждам желаещи. Моля делегатите да уважат предложението на мандатната комисия. Поради това, моля всички да седнат по местата си. Надявам се сега да имаме шанса да дадем възможности на преброителите да установят, че в залата има кворум. Моля ви да заемете местата си. Моля делегатите, които са съгласни да приемем доклада на мандатната комисия, да гласуват за. Блок 1-91. Благодаря, другар Кунов. Има ли готовност другите блокове? Блок 4-121. За. 15-33-32. Моля ви, не на микрофона. Трети блок 113. Не се разбра. Кой блок? Блок 2-79. Блок 2-79. Блок 3-113. Блок 3-113. От 204. Привърших ли? Привърших. Резултатите по гласувалите за. Моля делегатите, които са против доклада на мандатната комисия да бъде одобрен, да гласуват. Блок 1 няма. Блок 3 няма. Блок 2 няма. Блок 4? Блок 4 няма. Да. Въздържали се от подкрепа делегати има ли? Моля да гласуват. Въздържали се, другари, докладвайте. Блок 1 няма. Блок 4 няма. Блок 2 няма. Блок 3 няма. Другарко Богданова, резултатът е 404 за, против 0, въздържали се 0. Благодаря, другарю Мирче, с 404 гласа за, без против и въздържали се, доклада на мандатната комисия е приет. Следователно, нашето заседание е редовно, може да взема решения. Предоставям думата за изказване на професор Радослав Гайдарски, да се готви Светлана Шаренкова, делегат от Варна.
Да, благодаря. Уважаеми другарчи и другари, след обширният анализ на председателя на нашата партия, другарката Корнелия Нинова, бяха засегнати някои от проблемите на здравеопазването. На вас е ясно, че след като аз излизам, въпросът е, ще говоря най-вече за здравеопазване. Тя спомена за някои от основните моменти, които са залегнали в платформата на нашата партия, но тъй като в нейния изказ не може да бъде засегнати повече проблеми, защото иначе трябваше да отиде много време, аз си позволявам да коментирам някои от залегналите в платформата задачи, които са свързани с здравеопазването. Здравеопазването е известно с това, че винаги на нашите конгреси е било в приоритетите, в трите приоритета. Социална политика, образование и здравеопазване. В раздадените ви материали, предполагам, че вие сте видяли, че тези приоритети, особено в областта на здравеопазването, са заложени в 10 точки. Имаше доста критики, тъй като хората смятат, че това е недостатъчно, но уверявам ви, че в тези 10 точки, които са сложени в този приоритетен план, са залегнали доста неща, които са скрити за обикновения човек, който не е запознат с това, което е заложено в тези 10 пункта. Другата Корнелия Нинова спомена за един от първите приоритети за така нареченото премахване на пръстовите отпечатъци. На пръв поглед абсолютно нищо. Махане на пръстови отпечатъци. Не знам дали имате представа какво значи въвеждане на тези пръстови отпечатъци или така наречените пръстови идентификатори, което означава, че за всеки един гражданин, който постъпи в едно болнично заведение, независимо от неговото състояние, дали той е в състояние да може сам да отиде или трябва да отиде с количката, трябва при всички случаи да се сложи неговия пръстов идентификатор. Това беше един от голямите приоритети на досегашното Министерство на здравеопазване, начало с доктор Москов, и това предизвика доста, знаете, негативни изказвания и негативни виждания в нашето население първо. Какво означава пръстов идентификатор? Абсолютно нищо. Просто една нула. Защото дали ще бъде с пръстов отпечатък или ще бъде с карта, лична карта, нямаше абсолютно никакво значение. И е пълна лъжа, че само за 15 дни, ако се спомнят тези, които четат вестници, слушат радия и гледат телевизия, че само за 15 дни, когато беше въведен пръстовият отпечатък, са спечелени 15 милиона. Ами това означава, че за една година ние трябва да и болниците биха печелени над 200 или 300 милиона. Има изключително голямо значение. Тези от вас, които следват също телевизионните предавания, новият министър на здравеопазването, за който имахме доста спорове дали да бъде подкрепен или не, за доктор Илко Семерджиев става въпрос, той много добре обясни този голям проблем. Не е едно и също да имате пръстов отпечатък или идентификатор и да има електронна здравна карта. Електронната здравна карта по принцип съдържа вашето здравно досие, вашето състояние на болест или здраве, и това е нещо, което го има в цяла Европа и почти в целия свят. Във всички развити страни става въпрос. Не е възможно
само България да има само пръстови отпечатъци. Затова, защото ние сме в Европейския съюз, ние сме в едно европейско семейство, където и да отидеме с една електронна здравна карта, винаги можем да бъдем приети. С пръстов отпечатък никой няма изобщо да ни обърне никакво внимание. Нашите болни, когато отидат на Запад, в някои от западните страни или в нашето европейско семейство, с този пръстов отпечатък абсолютно нищо не значи за тях. Така че това трябва да бъде ясно за всеки един. Между другото, ще си позволя да отбележа, че през 2007 година в Сливнишко околие беше направен един такъв работен модел, в който ние заимствахме, който заимствахме от Израел и беше разработен заедно с електронна здравна карта, електронно здравно досие, но за голямо съжаление, след 2008 година, нито това беше доктор Желев, нито следващите министри от първия кабинет на Бойко Борисов не пожелаха да се възползват от този пионерски модел, който беше въведен по модела на Израел, който е един от най-добрите модели в света. И ето, виждате, че ние продължаваме да робуваме на този вече острял механизъм, да бъде с лична карта или да бъде с пръстов идентификатор. Това е по този въпрос. Има един много важен момент, който е отбелязан в приоритетите на тази платформа. Това е, че ние, ако, разбира се, трябва да бъдем наясно, че ако спечелим изборите, ще направим така, че българското здравеопазване да бъде изцяло безплатно, записано е, достъпно, навременно медицинско обслужване на здравно осигурените лица. Това означава, че ние можем да постигнем това много лесно и бързо, защото парите са достатъчни в здравната каса, но не за всички. Това трябва да бъде ясно. Ние имаме близо 1 милион хора, които не се осигуряват. Не се отнася за тях. За тях се отнася, особено за онези, които са бедни, така наречените маргинали в нашата страна. Има пари достатъчно отделени в Социалното министерство. Обикновено това са около 5 милиона, но тези хора трябва да бъдат регистрирани в общинските служби. Там имат такива служби в общините, в цялата страна, които да заяват и да платят на съответните болници за направената медицинска услуга. Друг изключително важен момент, на който искам да се спра, това е лекарствената политика, която чрез непрекъснат контрол върху цените ще гарантира на пациента достъпа до качествени и безопасни лекарствени средства. Вярно е това, което се говори, което се пише, което вие гледате по телевизията, че България, между другото, имаме едни от най-скъпите лекарствени средства. И много пъти, когато наши болни или техните близки купуват лекарства в съседните страни, те се оказват по-евтини. Затова, защото имаше механизъм. Искам да се спра на този механизъм. Този механизъм беше разработен в периода 2005-2008 година, когато ние използвахме 4 капиталистически страни и 4 социалистически страни и вземахме най-евтините лекарствени средства, които се доставят в последните от 4 средното. И от тук нататък цената не може да се качва. Така че ние можехме да купуваме лекарствени средства на изключително ниски цени. Спомнете си, аз това съм говорил много пъти по телевизията, че имахме 160 милиона просрочени задължения. Само за 3 години тези просрочени задължения, благодарение на ценовата политика, която проведохме тогава,
паднаха на около 20 милиона за държавните болници и още толкова с 20 за бяха общинските. Тоест от 160, общо на 40. Това са 4 пъти намаление на борчовете на болничните заведения. Така че има начин, този пункт, по който непрекъснато говорим, който в момента е натоварял болничните заведения с около 450 милиона задължения, да бъде коригиран. Но разбира се, ако се спазват определени принципи и норми на поведение. Има още един много важен пункт. И това искам да го подчертая, тъй като в залата присъстват хора от провинцията, от цялата страна. Нашата тенденция, ако, пак повтарям, ако бъдем ние печелившите след 26 март, в труднодостъпните райони, а това са около 50 до 60 болнични заведения, те да бъдат с приоритет. Ние ги наричаме стратегически болнични заведения, които да бъдат запазени с помощта на определена държавна помощ. Като разбира се, там има определени критерии. И тези критерии бяха около 7 по-рано, въз основа на труднодостъпни райони, отдалечени райони, повече от 50 км, възрастово население и така нататък. Така че, ето още един изключително важен момент от нашата дейност, ако спечелим изборите. Модернизиране и оптимизиране на спешната помощ. Тази сутрин имаше изключително голяма дискусия за спешната помощ. Спешната помощ, щом като в една столична служба не върви, ясно ви е какво става в цялата страна. Спешната помощ до 2007 година нямаше нито една нова линейка. Всички беха на 10 до 20 години. Тогава сменихме 480 коли с нови. Но тогава почти няма ново закупени средства. Винаги могат да се намерят, стига, разбира се, да има хора, които да изпълнят тази задача. Има един изключително важен пункт. Това е промяна на разпределението на бюджета в Националната здравна каса. Предвидели сме за първичната извънболнична помощ 12%. Това е фиксирана цифра. Тя е много спорна, но тя е задължителна. Затова, защото голямата част от нашите болни, вместо да бъдат лекувани в първичната помощ, голямата част отиват непрекъснато с голям наплив към болничните заведения. Ето къде отива голямата част от парите на Националната здравна каса. Затова ние сме фиксирали тази цифра и тази цифра ще се опитаме да я спазим, ако разбира се пак спечелим изборите. Така че това са едни от основните моменти. Искам да се спра само на още един много важен момент, който може би ще стокира залата и разбира се това може да се отрази малко негативно на лекарското съсловие, което от тук нататък ще завършва медицина. Вие знаете, че има изтичане, масово изтичане на лекарски кадри в страните като Германия, Франция, Англия и така нататък. Затова, защото заплащането е много по-високо. Разбира се, болници са по-добре уредени, но това са наши кадри, които ние издържаме. 6 години държавата издържа. Един студент на държавата струва някъде между 8 до 10 хиляди лева годишно. 6 години по средно 8 хиляди лева, правете сметка за каква сума става въпрос. Още 5 години трябва да специализират младите кадри, стават 11. И с вземането на специалност, голямата част, вие предполагам сте наясно, виждате по телевизията, слушате по радията, че голямата част от тези млади наши специалисти веднага биват вземани в западните страни и затова ние подготвяме един
документ, с който, който иска да учи с държавна помощ, който иска да... Това, тук се отнася, между другото, искам да отворя една скоба. Става въпрос и за сестрите, медицинските сестри, които са в момента изключително малко в страната. Става въпрос и за други медицински специалисти, като зъболекари и така нататък. За тях предвиждаме евентуално сключване на договор след като вземат специалност. Ако желаят да отидат да работят, да заплатят половината от стойността на това, което е вложила държавата в тях. Или минимум 5 години работа след завършване на образованието. Неприятно, но е факт. Иначе, в момента трябва да се знае, че в момента ние нямаме достатъчно лекари, детски лекари, нямаме достатъчно патологоанатоми, нямаме достатъчно гинеколози. Голямата част от така наречените специалности, които не са много атрактивни, няма ги в страната. И има един такъв момент. Ние имахме в Виена една среща, където в една страна, и то доста голяма, не искам да я споменавам, даваха последният невролог, който заминаваше за Англия. Защото има такава тенденция. Нашите приятели на нивото са западните страни, използват нашата подготовка, нашите кадри, без да се влага нищо след това допълнително, това, което те са ползвали тук за техното обучение като студенти и като специализанти. Така че това е, е нещо, което го предвиждаме. Не знам как се възприеме, но мисля, че му е времето да, да остане. Да го направим. Освен това, ние предвиждаме, за да може да задържим пък кадрите, минимум 3 минимални заплати за новопостъпващите медицински кадри. Тук става въпрос всички магистрати. Там влизат и зъболекари, лекари, там влизат физици, към нас има биолози и така нататък. Така че при една заплата, която вече ще бъде около 1400-1500 лева, смятам, че ще можем да осигурим, да дадем възможност на нашите специалисти, млади специалисти да останат в страната, да работят за тези, които са ги издържали в този период. Ето, това са основните пунктове. Разбира се, трябва да ви кажа, че този материал, който ви имате пред вас с тези 10-11 точки, е разработен в един много по-обширен материал. И който се интересува, може да го ползва, за да видите какво сме предвидили за областта на здравеопазването. Благодаря ви за вниманието. И аз благодаря на професор Гайдарски. Думата има другарката Светлана Шаренкова. Въпрос ли имате? Заповядайте. На микрофон номер едно има въпрос към професор Гайдарски. Уважаеми другарки и приятели, аз имам конкретен въпрос към професор Гайдарски, отговора на който ще бъде, предполагам, само с една дума, но ще нададе отговор защо сме против пръстовите отпечатъци. В началото на конгреса нас ни приветства един млад човек. Параолимпийски шампион. Без два горни крайника. Моя въпрос е, професоре, как ще се регистрира в болницата този човек? Благодаря. Ами аз мисля този въпрос да го отправиш към доктор Москов. Да. Благодаря. Другарката Светлана Шаренкова има думата. Заповядайте. Благодаря ви, другар Жабленов. Уважаеми другарки и другари, искам да ви поздравя с заседанието на днешното заседание на Конгреса. Тук сме на най-висшия форум на партията и освен тържествен и празничен, този момент, този ден е много отговорен, защото е много важно какви решения днес ще вземем. В най-сложните исторически моменти на българската история, нашата партия винаги е била до народа си. Днес искам да припомня един такъв момент. Днес е 4 февруари.
Преди 20 години партията намери сили и мъжество пред партийния интерес, избра националния. Николай Добрев беше дълбоко партиен човек. За него партията беше над всичко. Но когато на карта бе заложен гражданския мир и бъдещето на България, той избра съгласието и разума и изгоря заради партията. В името и на идеалите и мечтите на Николай, на нашите родители, на нашите другари, отдали живота си за справедливо, солидарно, социалистическо общество, в което, както казваше дядо Благоев, няма експлоататори и експлоатирани, няма господари и роби, ние днес сме длъжни да продължим пътя им. А това значи да бъдем адекватни с проблемите на хората. Днешното заседание на Конгреса се провежда в изцяло променена обстановка в сравнение с заседанието през май 2016. Еднополюсният световен ред, глобализмът, либералният капитализъм тогава сякаш нямаха алтернатива. Между Запада и Русия назряваше студена война. Властта на ГЕРБ, на Бойко Борисов, на евроатлантическите лобита изглеждаше вечна. В Съединените американски щати тежък крак претърпяха неолибералното статукво и глобалистката олигархия. Президентът Тръмп казва, че НАТО е морално остаряла организация и започна диалог с Москва. Това бяха немислими неща допреди месец. България също се променя. БСП е авангарда на тази промяна, защото БСП усети нагласите на хората и издигна подходящо ново лице за президент. Затова и победихме. И днес България има един достоен президент. Но промяната в БСП трябва да продължи, както в организационен, така и в идеен и идейно-политически план. Подкрепям промените в устава, предложени и обсъдени в партията. И ако сложиме ръка на сърцето си, няма нищо ново в предложението за мандатността. Това е отдавна назрял проблем за елитите, не само у нас и по света. Дори Тръмп започва своя договор, граждански договор с избирателите, с въвеждането на мандатност. И ако сме честни, тук не виждам другаря Миков, но ръководството на миналия конгрес преди 2 години, нима не помните, че промените почти бяха гласувани, промените за мандатност, те почти минаха на 48-я конгрес на партията. Колкото до директния избор на председател на партията, аз съм раздвоена и ще чуя утре дискусиите, ще гласувам по съвест. Наред с радикалната промяна в устава, трябва да има радикална промяна и в платформата на БСП. Защото днес, както и винаги, да си ляв означава да си радикален, да се противопоставяш на системата и на статуквото. Но преди да кажа бележките си, искам да се обърна към Корнелия Нинова и към екипа, който е готвил нашата платформа. Поздравление за амбициозната цел – 8 милиона българи и нито един беден. Не се подавайте на провокации и на скептични реплики. Това е реална визия за България, това е реална кауза за България. Тя е абсолютно възможна. БСП е доказала, че е държавно-строителна партия. Днес тя е призвана да върне България сред страните с най-висок индекс на развитие, да възстанови нивото на живот на хората там, където го остави реалния социализъм. Когато българите бяхме почти 9 милиона, когато нямаше мизерия, бедност и липса на перспектива. През последните няколко години много говорихме за подоходното облагане. Смятам, че не трябва да даваме заден ход. Ясно трябва да заявим, че реално ще отменим антисоциалния плосък данък, а не да предлагаме полумерки. Черно на бяло да запишем, че ще построим АЕЦ Белене и няма да отстъпим пред бъдещи коалиционни разговори. Корупцията, картелите, монополите буквално изпиват кръвта на българина. Така не са го правили бирници и лихвари в най-мрачните години на ония капитализъм. Тази тема, другари, е наша тема. Това е лява тема. Това не е тема на фармацевтични и петролни босове. Ние трябва да дадем ясни, конкретни, изпълними ангажименти и срокове за борба с корупцията, с картелите и монополите.
Днес да си ляв означава да си патриот, да отстояваш националния интерес и националната идентичност. И тук ще кажа няколко думи за Русия. Русофилството не е просто емоция. То е част от българската национална идентичност вече няколко века. Затова в нашата платформа предлагам да се включи. Първо, БСП ще отстоява философията на специални отношения с Русия. Тези отношения са обусловени исторически, културно, духовно, социално. Ние имаме общ славянско-православен цивилизационен корен. Българите и русите са братски народи. България е част от Европейския съюз и от НАТО. Но както ние се съобразяваме с правилата на тези съюз, нека те да се съобразят с специални отношения с Русия. Нима Европейски съюз не се съобразява с отношенията, които традиционно съществуват между Великобритания и САЩ, между Германия и Австрия, между Гърция и Кипър, Испания и Португалия. Специалните отношения на Русия и България могат да бъдат само от полза за Европа. България можеше да бъде мост, посредник между Брюксел и Москва, но както в природата, така и в политиката няма вакуум. Срам ме е, когато виждам Унгария, независимо от тежкото историческо минало, че има политическата смелост и се превръща в реален посредник между Европа и Русия. Не се съмнявайте, Виктор Орбан ще извлече максимум ползи за народа си и за своята икономика. Къде е България? Къде е БСП в този процес? Отново ли чакаме някой началник да ни изкомандва? Затова в платформата трябва ясно да запишем, че ако БСП управлява, ще използва правото на България и ще наложи вето върху санкциите срещу Русия. Днес не е време само за констатации, че санкциите са несправедливи, неефективни, че те носят икономически загуби. Днес е време за действие и нека бъдем честни и последователни. Не може хора като нашия външен министър, който първи отиде след преврата в Украина, който вдигна ръка за санкциите, днес да бъде носител на новата политика на БСП за сближаване с Русия. Никой няма да ни повярва. Трето, предлагам БСП ясно да заяви, че ще признае Крим като субект на Руската федерация. Ще признае волята на гражданите на Крим, които на референдум пожелаха да се върнат в историческата си родина Русия. Това ще покаже, че нашата партия не робува на идеологеми и чужди схеми. Ще покаже, че се съобразяваме с политическата реалност. Между другото, президентът Радев няколко пъти го каза, а ние си мълчим. Уважаеми другари и другарки, със сигурност тук в тази зала ще има хора, които ще кажат, че това днес не е възможно, че е много рано, че не може да се кажат такива смели неща. На тези другари ще припомня две фрази, събрали много философска и житейска мъдрост. Историята обича смелите. Бъдете реалисти, искайте невъзможното. Днес е времето за промяна. Утре ще бъде късно. Благодаря ви!